Здравейте, аз съм Адела Пеева, филмов режисьор и продуцент от България. Много се радвам, че благодарение на прекрасната инициатива на Българския културен институт в Берлин, немската публика ще има възможност да се запознае с българското документално кино. Много се радвам, че филма «Чия тази песен» – един от моите най-успешни и най-търсени филми, ще открие филмовата седмица. Филмът е първият български и балкански документален филм, номиниран за наградата на Европейската филмова академия за най-добър документален филм, а Европейската филмова академия е базирана в Германия, както знаеме. Филмът е участвал в над 50 международни и национални фестивала, има 18 награди, излъчване по телевизиите, почти всички европейски телевизии, както и по телевизии в Америка и в Азия. Той е част от библиотеките и видеотеките на най-престижните университети в света, Европа и в Азия. А ето как започна всичко. На един фестивал в Истанбул седяхме на маса в едно заведение, в кръчма, колеги от всички балкански страни. Турчин, грък, македонец, албанец, сърбин, аз, българката. Оркестърът започна да свири една много хубава мелодия, песен и не след дълго всеки от нас започна да вика, че това е песен от неговата страна. Започнаха да се наникаме на нашите езици и накрая се скарахме. Така започна всичко. Започна този филм. Аз исках да разбера защо всеки от нас твърдеше, че песента е негова. Аз знаех песента от моето детство и бях сигурна, че тя е българска. От момента, в който бе създаден този филм, 2003 година, до днес, цели 18 години, този филм не спира да предизвиква интерес, да вълнува, разсмива. Този трагикомичен разказ за нашето балканско безумие е търсен и до ден днешен от всички краища на света. Един evergreen филм, който все още има какво да каже за Балканите и за Европа. Пожелавам приятно гледане и успех на седмицата на българското документално кино. Благодаря!